Пробиотичните препарати ПИП поддържат здравето и намаляват сериозно риска от инфекциозни заболявания. PIP Flow Cleaner е широкоспектърен и високоефективен препарат за почистване на подове. Той притежава и особено приятен аромат. Едновременно почиства и неутрализира мазнините и може да се използва при всички видове подови покрития. Напълнете съда с 2 литра топла вода и с еднократно натискане на дозатора от 20 мл прибавете PIP препарата. Той е силно концентриран и бързо действащ. След смесване с вода, разтворът остава ефективен в продължение на 4-5 дни. Почистете пода съобразно съществуващите инструкции. При почистване в помещение с заразно болни пациенти, разтворете 2 дози от препарата в 2 литра вода. PIP Interior Cleaner – препарат за почистване на вътрешни повърхности. Ако ползвате почистващи кърпи, напълнете съда с 2 литра топла вода и добавете 1 доза от препарата. Този концентриран разтвор е достатъчен за намокрене на 15 почистващи кърпи. След изписване на пациент, повърхностите могат да се почистват с разтвор от 2 дози препарат в 2 литра топла вода. PIP Allergy Free – противоалергичният почистващ препарат, подходящ за всички видове тъкани. Преди употреба разклатете добре опаковката, напръскайте съответната повърхност в достатъчно количество препарат. Използвайте PIP Allergy Free ежедневно в продължение на 7 дни и след това веднъж на всеки 3 дни. PIP Sanitary – препарат за почистване на санитарни помещения. Напълнете съда с 2 литра топла вода и добавете 1 доза от препарата. Препаратът за почистване на санитарни помещения е силно концентриран и с получения разтвор могат да се напоят до 15 почистващи кърпи. За напръскване използвайте пулверизатор с ниско налягане, като го напълните с топла вода и добавите 1 доза от препарата. Напръскайте равномерно повърхността отдолу нагоре. Изчакайте разтвора да подейства, но не го оставайте да изсъхне. Продуктът трябва да се съхранява на прохладно място, защитено от пряка слънчева светлина. Основните предимства на PIP са 100% безопасен за обслужващия персонал. Може да се използва при всякакви почистващи системи. Намалява риска от вътрешноболнични бактериални инфекции. Намалява разходите.